Зелените работни места са насочени към намаляване на въглеродните емисии и всички форми на замърсяване, запазване и възстановяване на природата и природните ресурси. Те са част от решението, от което имат нужда нашата икономика. Но за какво всъщност помагат? Зеленото работно място е от полза за околната среда, помага за намаляването на вредните емисии, подобрява климата, оказва положително влияние върху обществото. Зелената професия може да бъде работа в сферата на възобновяемата енергия, работа в сферата на развитие на устойчиви практики в компанията или работа, която не оказва негативно влияние върху околната среда. С намаляването на природните ресурси се очертава нуждата от изграждането на нови умения за трансформиране на индустриите в зелени. Зелените професии не само са полезни за планетата, но могат да помогнат за справяне с неравенствата и безработицата. Младите хора държат ключа за създаването на по-добро бъдеще, но какви умения са необходими? Проект "Създатели на идеи за по-добър климат" чрез въглеродно грамотяване се изпълнява от Фондация Каузи по програма "Младите за климатна промяна", реализиран от Фондация Еко-общност като част от проекта "Климатна промяна" Climate of Change, съфинансиран от Европейската комисия в рамките на програмата DEAR, програма за образование за развитие и повишаване на информираността.